Дами и господа, това е One Punch Man. Това е аниме, където главният ни герой, ето този човек, Сайтама, пребива всички злодеи с един удар, точно както и се казва анимето. Точно така, най-силният бос, непобедиме, идва One Punch Man и буквално на един удар всичко свършва. Но как така е толкова силен? През какво е преминал, за да стане такъв изрод? 100 лицеви, 100 коремни, 100 клека и 10 километра бягане. Буквално го правиш това, докато косата ти не падне. И когато косата ти падне, осъзнаваш каква сила си натрупал от тези тренировки. А по резултатите на Сайтама, резултатите ще бъдат, че всеки един ваш опонент ще бъде смъкнат с един ваш удар. You gotta train like hell to the point where your hair falls out. That's the only way to become truly strong. Не изглежда толкова сложна тренировката, освен 10 км бягане, така че си казах, ами нека да го пробвам. Нека да се опитам да стана като Сайтама. Повярвайте ми, това предизвикателство звучи лесно, но изобщо не е лесно да го правиш всеки един ден. И в това видео ще видите болката, през която преминавам. И в края на това мое приключение поне 2 косама паднаха от косата ми. Видях ги. Ако подобни идеи ви харесват, може да се абонирате за канала, защото изключително много се старая да правя подобни интересни видеа за вас. Естествено, на вас ви отнема буквално една секунда, но на мен ми помага изключително много да развивам това, което обичам. А и ако контента за напред не ви харесва, винаги може да се отабонирате. Отвънка съм и най-после, ей тук славам камерата. Най-после тренировката може да започва. Първо започнах с трудното от тази всекидневна тренировка, а именно с 10 км, които трябваше да направя. О, майко мила, така, прибрах се, целия съм потен, тези дни изобщо няма да бъда жален от тая тренировка, бягането най-ново ще му измъчва, честно ви казвам. Успях! Да, но не. Не успях да направя цялото бягане. Супер отдавна ли съм бял, заключен в карантината и сега излязах и едва 4 км издокарах. 4 км? Аз трябва да направя 10! Дори не е половината! Дори не... О, не, малко по-късно пак трябва да изляза и трябва да направя повече от това, което направих сега. Тези дни ще бъдат доста дълги. 100 лицеви, 100 клека и 100 коремни. Ще ги направя направо на супер серия, ще ги редувам, ще направя 4 серии по 25 от всичко. Започнах с клековете и, както казах, ще направя тази тренировка под формата на супер серии. Това е за да може да бъде по-предизвикателна, както и да свърши по-бързо. Мисля, че това е главната причина всъщност. Както виждате, забързал съм кадрите по 10, за да може да не гледате надълго тази скучна част. Ще забързам и другите подобни кадри на тренировки, но ако някой се съмнява в това, че не правя всичко точно, може просто да следи кадър по кадър. Все пак обещавам, че правя всичко колкото и както си трябва. В края на тази тренировка осъзнах, че ще е доста тежко втория рунд от бягането, но аз сам реших да се вкарам в това предизвикателство, затова ако някой е виновен, то това съм си аз. Правил съм, нали, по-тежки тренировки, просто супер сериите и без почивка да го правя, наистина малко си каза думата. Но се справих, ще я взема в джоба тая тренировка, доволен съм. Само дето бягането сега след малко 6 км още, няма да е идеално, тъй че сега ще хапна нещо, ще се заредя и излизам. Така, време е втори рунд от бягането. Обаче небето е обзето с гари. Направо ви казвам, аз такова нещо не съм виждал досега. Цялото дърво е там горе, може да го видите. Цялото дърво е в гарги. Още от моята тераса се виждаш всичко. Много интересно явление. Направо погодяха. Нека започваме бягането. Имам още 6 км, тъй че трябва да ги започвам сега. Втори рунд от бягането и усещах как краката ми започват да се изморяват и яката. И това хич не ми харесваше. Все пак бе само първи ден от предизвикателството. Ужас. Добре, определено втори рунд е доста по-труден от първи рунд, тъй като направих тия клякане и направо нямам сила сега в краката да се движа. Забавям темпото понякога, понякога започвам само да ходя, защото иначе просто ще падна на земята и ще умра. Това са 10 км само бягане. О, майко. Да, в момента ми е изключително трудно. Обаче имам мощи, имам мощи. Още 1 км и се прибирам. Едва ме, ще го приключа това бягане.
Yes! Успях! Успях! О, направо съм целия прибит, краката супер много болят. Краката супер много му болят. Направо не ми се държи камерата. Окей, хора, краката ми абсолютно трепират в момента. Направо 10 км за днеска. Малко повече от 10 км бягах. Тук някъде ще сложа скриншот на втория рунд от бягането. Край на това мое предизвикателство искам да се пробвам да направя 10 км за една тренировка. Смисъл, не за целия ден, направо веднъж да изляза и да ги избягам 10 км. Мисля, че това ще е супер невъзможно, но ще се пробвам в край на това предизвикателство. Крака ми абсолютно не го усещам в момента. Трепери. Това е само първия ден. Майко, умирам от блокове в краката. Още един ден трябва да направя 10 км бягане. Сега ставам, краката ми страдат. Тъй като още при събуждането ми болката беше абсурдна, реших да се посъбудя с една лека тренировка, само с упражнения за разтягане. Надявах се това да ми помогне, улекотявайки болката, и всъщност помогна ми. Добре, време е да започвам и днеска 10 км бягане. Времето днеска е много по-добро, отколкото вчера. Към 18 градуса е в Силистра, така че това е идеалното време. В София е супер студено, тук е супер готино времето. Така че се радвам, че тук започнах предизвикателството. Заграх едно хубаво крачетата и беше време да започвам втори ден 10 км бягане. Ох, мале. Ще побягам малко на стадиона. Изглежда топличко, има слънце. Тъй че няма да откажа. Малко на тревичка да побягам. Стават ми още към 7 км. Изобщо не е малко, така че надявам се да успея направя 1-2 км. Често ви казвам, на всеки километър направо се поспирам малко, почивам си, на супер е тежко, човек. Човек да е бил затворен толкова дълго, нали, под карантина, изведнъж да прави такова кардио 10 км, не става. Тук се забелязва как бягам като на стъпа на котка, но повярвайте ми, този момент краката ми просто искаха да не са в моето тяло. Малко почивка от стадиона. В парк. Малко тук ще побягам. Имам по-малко от половината, тъй че супер. Нямам много коментар за тази сцена, но по изражението ми може да разберете колко съм пребит след това бягане. Окей, естествено целия съм потен. Успях да се прибера, но не успях да направя 10 км. Отново се провалих и трябва да излизам още веднъж, като вчера, за ги довърша. Този път обаче сме доста по-добре, направих 6 км и половина и след малко ще изляза и ще довърша останалите километри. Но преди това естествено трябва да се направя упражненията от лицеви и така нататък. О, имам и клекове, майко, мила. Добре, нека да се почина и ще го направим. Да, изражението ми не лъже. Креатинчето бе изключително добре, като ако и вие търсите качествени хранителни добавки, трябва да пробвате продуктите на Genius. Аз им дадох шанс и може би това беше най-готиното решение в живота ми. Добре, тук звуча като инфлуенсърите, които веднага когато ги спонсорират, започват да се рекламират изпратените продукти, но буквално, ако решите да им дадете шанс, няма да съжалявате, тъй като в момента са доста вървежни в българския пазар и нямат никакви негативни коментари от хората, които са си поръчвали. Ако искате да си поръчате и да помогнете на този канал, естествено и на себе си, с 10% отстъпка, може да използвате моят промокод COBI10. Линк към тях ще сложа в описанието и както казах, не забравяйте да напишете кода COBI10, за да получите отстъпката. Не. Почивам си в момента, знам качеството е ужасно, направо не мога да стана и просто да си пусна хубавата светлина и да снимам тая част, но просто не ми се става за упражненията. Най-вече за клековете, краката ми направо горят. Естествено от болка. Няма да оцелея. Няма да оцелея. По време на тази тренировка вече забелязах през какво е минал Сайтама всеки един ден. И бях сигурен, че ако за една година наистина продължавам да правя тази тренировка, косата ми и на мен щеше да ми опадне. Не ми беше проблем да правя лицевите и коремните, но клековете бяха най-лошата част. Осъзнах, че подобно мъчение за краката няма как да е полезно. Но както по-рано казах, аз съм си виновен, че започнах подобно предизвикателство и ето, поемам щетите. Дойде времето да си обувам обувките и да ги довършвам тези километри, които ми останаха.
Нощно бягане. Да, това е наказанието, че не довърших бягането на топло през деня, а трябва да го довършвам на по-студено през вечерта. Йей! Кой не обича да бяга вечер посред зима? Страхотно. Окей, сега се прибрах. Предполагам, забелязва ти. Потен както винаги. Направо ще снимам утре. Влизам да се къпя и сигурно лягам и не мога да мърдам, защото не се усещам краката в момента. Ами да. Видеото свършва, защото това е последния ден. Както виждате, продължавам да бягам като изтърван пингвин и едвам изкарах третия ден. Не питайте как се чувстваха краката ми на следващия ден. Беше просто невъзможно да изляза и да бягам още 10 км. Всяка една стъпка я усещах като да ти пускат ток в краката. Имах чувство, че трябва да лежа цял ден, защото ако продължавам само дори да вървя, краката ми ще се счупят. Звучи сякаш го правя тежко за себе си, но всъщност даже не се шегувам, хора. Аз самия дори исках това предизвикателство да бъде продължение на една седмица, но за краката ми това просто не бе възможно. Точно и за това си казах, че няма да има четвърти ден и ще го довърша тук. Не си мисля, че на мен не ми е тъпо, че го приключих. Наистина ми се иска отново, може би лятото, да опитам още веднъж това предизвикателство. И ако искате, мога отново да го документирам по този начин. Окей, нека да го направим така. Харесайте това видео и ако достигнем 10 000 харесвания, обещавам ви, че следващия път, когато го снимам това, ще го документирам отново. И дори отново да се проваля, ще видите резултатите. И да, знам, че съм се провалил в това видео, но всичко, което виждате в този канал е на 100% и не искам да фейквам абсолютно нищо, както доста от ютубърите правят, особено в България. Само за да мога да ви покажа колко съм издържлив и така нататък. Не, признавам си, провалих се, защото не издържах. Това е истината. Не се радвам от резултата, но мога да направя нещо по въпроса. И точно това ме кара да тренирам още по-здраво за следващия път. Кара ме да си мисля, че този път карантината няма как да ме спре. Както не трябва да спира и вас, хора. Ще гледам да го направя, надявам се, цъкнете камбаната да следите видеята, надявам се също така това видео да ви е харесало, останете хладнокръвни, жадни за кръв въркулаци и до следващия път, приятели. Съвсем скоро ще кача ново видео, така че чао сега. Ако искате повече доза от Коби, може да се абонирате и за другия ми канал. Качвам почти всеки ден там, дори и да не казвам всеки ден. Сега готина музика. Абонирайте се за другия канал. Може да го направите сега.